И здравейте хора, аз съм BossXBG, тук с мен са Као и GamesBG и те днес ще наблюдават как играем Рафт. Здравейте хора! Здравейте. Така, нека започнем. Започнах? Така, за първ път зарежда, така, да. И ето нашия скромен дом. Как е? Идеално! Добре. Да. Днес какво ще правим? Да. Значи, мисля, че ще направим това до края, за да мога да ми лови нещица. Така. Не искам да тегля новата актуализация, защото ако я изтегля, ще се изтрие, мисля, че играта. Трябва да не рискуваме се пак. Това е... съм Спарта! Нали, тая кула идва. Хоп! Нещастница! Не я е срам! Да. Какво? Да. Значи... Сега... Не, трябва и две дъски, за да направим. Изкара ми ангелите. Майко, човек, изкара ми ангелите. Защо нямам вода? Имам вода. Ти си сред океана, как да нямаш вода? Ама аз трябва да я топля, да я прегрявам, защото... Ето сега ще видиш, тук трябва да я слагам, защото пи, бе, какво ти дреме? Не може. Виж, имаме картофче, което е много вкусно. Между другото, аз в момента ям картофки. На здраве! Добре, сега какво трябва да се направи, за да направим това? Какво правиш, брат? Това нещо го е пещеркило. Отиваме да обереме кокосите. Брадичката ви. Тия твоите картофки, като ги видех, май са с изтекал срок на годност. И на мен нещо такова ми се струва. Защо не ми падат кокосите? Хайде, кокосе! Ди, кокосе! Добре, бе. Реалистично чупене 2017. Да, това трябва да го чакам 2 часа да чупа. И така. Да без тъбнес. Карам венци, да ми играе бели да начера Мерцедес. Ще спрямете. Така. Много якичка игра. Мисля първо, така. Значи, какво щех да кажа? Още 13 абоната за тениските. Мисля, че. Тази сцена след преди да те заболи. Не, направо тази песен ми се заби в главата. Благодарение на... Явно го нямам. Благодарение на... Не знам, ти кажи. Откъде знам? Добре, ама това е много... Човек, аз тук това не знам как да го сложа, тук. Това е много тъпо. Със всеки следваща изказване Еверест. Карам венци, да ми играе бели да вчера Мерцедес. Тази сцена след преди да заболи. Ще с този черен Мерцедес, бе, писна. Що България? Майко милата, ако я чух, бе, та гадинка. Добре, какво ми се прави? Пием се вода. Бой по тази гад, бе!
Гълът мръсна. Корупция. Каква е та корупция? Тази стена след преди да те забави. Майко мила, трябва да пробвате да ядете люто, после да пиете газирано. Мани, че ще отровиш хората. Ме направо ми се изпари езика. Не се проми тука. Това тази риба още жива, бе. Кое бе? Тя е служило супата. Каква супа бе? Де, тама ке Супата. кукури. Рибата е жива, Вики направя да слага да се пече. А, да. Ето най-сетне почина тук да ми... Виж са, Искрене, нали ти играеш, гледай са. Тук, като ти посадиш палма и ти пазят кокосите, които мен ще изчезна след малко. После как да си посадя нова палма? Еми с това. С кокосите. Да бе, с тие... Тук аз, като гледам колко много земя има, тия кокоси, не знам как растат от това... Ето бе, ето. Бати пясъчника тук. Все едно като някакъв пясъчник, тия дървета растат от пясъчник. Туалетна затикани. Пристани. Пръстани! Тази риба се изпече за 1 минута. Абе... А ти неща кулкът ме подгони човек, направо така му предриска. Това тук е туалетната на котката ли ти е? Кое бе? Хей! Фърлям се... Тия планкове идват от не знам къде идва, честно ти кажа. Па човек, сигурно Титаник се е разбил. Идват от на майната си. Какви така си плуват свободно из океана, що не? Без никаква причина. А какви са тия кири слагаш? Те са такива да хващат букуците. Куците. Спри да се изядеш къстин ден към ден. Я, лягаш. Не мисли приятели, ти вече не станеш. Аре бе. Човек не ме дръгна като се бъгнат. Честно казвам, в тази игра няма какво да се прави чак толкова. Като ще я намираш. Ако те се едно, че изтръгваш гръкля на някой с нея. Да ти кажа верно. Нещо такова. Бегай! Ламята идва! Да Ще ти заапе пак това. Ще ти заапе... Понтона ли? Какво е това? Не знам. Пода. Здраво. Свиня. И тия клонки, бак. Къде идват, Бог знае само. Бръсница. Ламята заапа! Ламята заапа! Циганка. Откъсна ли ти го? Да. Дай си навиди. И добре хора, ако ви е харесало видеото, може да дадете един палец нагоре, да се абонирате за канала ми и да напишете някакъв положителен коментар. До